Здравейте на всички! Днес искам да кажа, че състанник мастер, т.е. Улф мастер БГ, започнахме нали, тази поредица на Borderlands. Искам да кажа, че няма да мога да снимам, но ние с него сме снимали доста клипове и аз тук, докато съм нали, на море, ще се опитвам да ги обработвам поне един на ден, за да мога да ги качвам. Нямам какво да казвам друго. И това е и за клипа. Искам да ви съобща, че наистина не мога да снимам. Ако мога, това няма да е скоро. Като си отида. Давай, чао!